с парламентарния контрол. Ще започнем с госпожа Иванка Шалапатова, министър на труда и социалната политика. Тя ще отговори на въпрос на Хатидже Мехмедова-Георгиева относно приемане на Национална стратегия за детето 2019-2023 година. Имате думата, госпожо Георгиева. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо министър. Към настоящия момент има сериозно забавяне в приемането на Национална стратегия за детето 2019-2030 година. Въпреки че имаше множество дискусии, обществени обсъждания, фокус групи с експерти и други. Тази стратегия следва да се разработи на основание член 1, алинея 3 от Закона за закрила на детето, от работна група с мандат, зададен от Националния съвет за закрила на детето. Националната стратегия за детето е рамков политически документ, който отразява цялостната визия на българската държава и на гражданското общество за развитието на следващите поколения граждани на Република България. И в този смисъл има съществено значение за развитие на националните приоритети, свързани с подкрепата на децата и семейството в нашата страна. В тази връзка би желала да получа информация до какъв етап е приемането на този стратегически документ и какви ключови реформи предвиждате в системата на закрила на детето. Какво е залегнало по отношение на интегрирания подход в стратегията между отделните сектори, свързани с детското благосъстояние? Благодаря ви, госпожо Георгиева. Госпожо министър, имате думата за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Георгиева, като страна ратифицирала Конвенцията на ООН за правата на детето през далечната 91-а година, България повече от 30 години развива и усъвършенства законодателството си в контекста на основните принципи на Конвенцията за подобряване на детското благосъстояние и гарантиране правата на децата. Хоризонталният и многосекторен характер на политиките за децата наистина налага интегриран подход на мерките и взаимодействие между органите за закрила на детето и всички заинтересовани страни. Именно поради това Законът за закрила на детето предвижда, както и ви отбелязахте, държавната политика за закрила на детето да се осъществява въз основа на приета от Народното събрание по предложение на Министерски съвет Национална стратегия за детето. За съжаление, вече близо 5 години този ангажимент не е изпълнен. Независимо, че в различните сектори законодателството се подобрява, липсва общата и национална стратегическа визия, утвърдена на най-високо ниво, която да постави детето в центъра на политиките и да обедини усилията на всички не само за гарантиране на детските права, но и за подобряване на цялостната подкрепа за семействата с деца в Република България. Както знаете, председателят на Държавната агенция за закрила на детето е специализираният орган на национално ниво за ръководство, координиране и контрол в областта на закрилата на детето. Именно под нейно ръководство през 2018 година е разработен проект на Национална стратегия за детето за периода 2019-2030 година от Междуведомствена работна група към Националния съвет за закрила на детето. В групата са включени представители на всички заинтересовани страни, включително и на Министерство на труда и социалната политика. В началото на 2019 година проектът е публикуван за обществено консултиране. През същата година работата по стратегията обаче е прекратена поради сериозно обществено напрежение и бих казал дори паника, вследствие на която се разпространяват целенасочени, манипулативни и неверни твърдения, свързани с семейните политики и функционирането на системата за закрила на детето като цяло. През месец май 2022 година е сформирана нова работна група към Националния съвет за закрила на детето за актуализация визията на бъдещата стратегия
както и за предложение на план и нов проект на стратегия. Към настоящия момент нов проект на стратегия, който да може да бъде обсъден, няма. Както вече посочих, приемането на Национална стратегия за детето е наш общ ангажимент, именно съгласно Закона за закрила на детето, и вярвам, че стратегия следва да бъде приета. В тази връзка бих желала да ви уверя, че екипът на Министерството на труда и социалната политика ще се включи активно при бъдещото разработване на стратегията. Нашата визия е, че трябва да е насочена стратегията към гарантиране на правата на децата, но в контекста на силна подкрепа към техните семейства. Поради това е важно да насочим усилията си към превенция на рисковете за израстване на децата в неблагоприятна за тяхното развитие среда, и то още от периода на ранното детство, чрез прилагане на комплексни здравни, образователни и социални мерки и интегриран подход, развитие на нови механизми за междусекторно сътрудничество и координация и други. И в заключение бих искал да заявя своята категорична позиция, че семейството е най-добрата среда за отглеждане и развитие на всяко дете, и това следва да бъде един от основните принципи в бъдещата стратегия. Благодаря. Благодаря ви, госпожо министър. Госпожо Георгиева, имате ли реплика? Не, преминаваме към